Ние двамата един по един задаваме въпроси и първата дума, за която се сетим, ще ни е отговорът. Къпеш ли се? Давай, казвай отговор. На бръсен козел. Какво би носил за първи път в чантата? Шкаф. Котка. На какво седиш? Котка. Котка. Какво би изял? Да казвам ли? Бюро. Харесваш да няма лампи или да има? Пържола. Так по сега сетих. Какво искаш да ядеш днес за вечеря? Не знам. Айде помисли нещо да отговориш на този въпрос, който не си го чула. Не знам дали в момента Куче. ме чуваш. Куче. Какво би искал да опиташ за първи път, което не си пробвал? Оранжев килим. Преди да си го пробвал.